Продължава напрежението в двете крила и в БСП. Георги Свиленски, който беше изключен от партията, заяви днес, че общопартийната контролна комисия е показала зависимости. В ефира на Твоя ден, по Нова Нюс, Свиленски определи себе си като незаконно изключен от БСП и отправи критики към следващия гост в предаването Майя Манолова от Изправи се БГ, което е част от БСП Обединена левица. Задошният спор между двамата прерасна в неочаквана директна дискусия в ефир. Сега след мен е госпожа Манолова. Да. Попитайте я, тя като представител госпожа на... Госпожа Манолова даже в студиото, тя другото, ще ви чуя и вероятно да, сама ще си вземе като думата. Като представител на другото ляво, на новото така, или обединено или каквото. Каква е позицията по случая Певски? Не е необходимо да ме призовава Свиленски. По-добре той да отговаря за примерно дали преди формирането на разпадането на по-предишния парламент не бяха до последно през месец май в договорки с ГЕРБ за съставяне на правителство. Следващия за което, път ще се наложи да го попитам този въпрос, и че самия господин Свиленски имал уговорка да вземе поста министър. Георги Свиленски не е предложил Пеевски. Обаче. Георги Свиленски никога не е преговарял да бъде министър в каквото и да е правителство на ГЕРБ. Абсолютна спекулация, госпожо Манолова. Добре. Не знам кой ви го е казал. Ами, говорят го в БСП. Говорят го, ето. Тук е Георги Свиленски, заявява официално, отрекал съм го 100 пъти, аз с Борисов и с Пеевски нямам отношение, в кабинет с Борисов и с Пеевски не съм бил.